Моля ви се, гугълнете Иржи Менцел. Гледайте филма с участие на Иван Иванев в Но главна понеже роля. моя герой имаше взаимодействие така с много момиченца. Кукиченца. И всичкото отгоре и той сексуално така подхожда към тях. Ама така направо на голичко. Искам да говорим за това. Аз играх такъв много малък, който отива и прави първи секс при една проститутка. Жрица на любовта. Да го кажа и по друг начин. Ти си го каза и по Просто първия, после може да... иначе. Така. И това момиче, Менцел ни среща с нея, просто за така, подготовка някаква. Да си кажем нещо, как ще изглежда. И това е много преди снимките. Да. И тя е едно момиче, което е с... така, съвсем нормално. И аз съвсем нормално. Ние не сме нагласени по никакъв начин. И аз като я видях, викам, майко, какъв е този крокодил? В смисъл... Искам да кажа, че крокодил не е, разбира се, те чехкините са си приятни момичета, нали, по принцип. Да. Обаче, искам да кажа, че по никакъв начин, разбираш ли, не ми привлече вниманието, че това момиче... Така, спирам до тук. Във филма после гледаш и си казваш просто... И когато я видях после на снимките, направо просто си казах, това е... Какво око има този режисьор за тея? Защото просто има някои режисьори, които имат очи за тая работа. Те могат да прозрат еротиката, която е много, между другото, движеща сила в всяко едно нещо, в киното особено. Нали, еротиката в този чистия смисъл говоря. Еротичната сила, любовната сила, да го кажем, е много силна, нали? И тя е така... Той я притежава в много така големи дози. И това е така, по това, че... Хареса ти, значи, накрая. Просто едно момиче, което тя си е някаква там студентка, завършваше нещо, е имала точно театрални някакви неща, които прави. И доколкото знам, след това са ми казвали, че тя, примерно, после след този филм става някаква една от звездите им там в момента, снима, скъсва се да снима и така нататък, нали? Има... Според мен има такова нещо, така наречената фотогеничност, нали? То не е измислено, според мен, така... Но да си дойдем на темата за голите. Значи това си мисля, аз слава Богу, че не съм актьор, понеже ако ми се наложише, не знам как ще се подготвя. Не се шегувам изобщо. И ми е неудобно, и ми е срам и не знам какво ще стане. Ама то трябва да има смисъл, иначе ще е неудобно. Нека да... Ако няма смисъл, наистина на мен ще ми е неудобно. Ако е супер смислено и ако дори не се вижда друг вариант, нали, че това е единственото, което може да направи героя в този момент, да изглежда по този начин, да бъде гол, примерно, най-тъпо казано, значи всичко е както трябва да бъде. Да е любовна сцена, в която все пак каквото и око да е на камерата, има и звукар, има и... Там има поне 3-4 най-малко човека. И вие сте в най-интимното едва ли не изкуство, в най-интимния човешки момент. Ами случва се. Да. Да. И после се женят самите те в двойката, както стана. При Брат Пит и Анджелина. Но после се и разделят, както знаем. Но тя е вещица, човек. Моля ти се. Тя никога не го е заслужавала. Казвам ти! Да ти обадя, значи се твърди, че той с бавачка. Жестоко. После ще кажа. Виж, аз мисля, че според мен ти можеш да направиш едно предаване отделно само за голите сцени. Аз много съм го мислил това. Еротични в Стъпки в пясъка, мой любим филм. Ама аз имам не само там. Аз имам на много места. Да, затова казвам, че може би е хубаво просто да минем тая тема на някаква друга. Срамуваш ли се от това? Срамуваш ли се? Не се срамувам. Просто е такъв част от нещата. Деликатен... Да, част от нещата, разбира се. Примерно, един от първите ми там филми, които ми се случи да участвам, бях много така млад актьор, беше Лист от Брулен на Светослав Овчаров. И има един момент, в който моят герой се къпе навънка, чисто голичък, с една такова... Пускахте менче ли се казва тия, дето... Бойлерчи. Да. Ама те старите, как се казват те медените, дето ги калайдисват? Казан. Да, казан, такова някакво. И той просто се дърпа и това се мие, нали.
Ами братче, как се случва това, не знам, винаги, че просто отивам на снимки, ние ще снимаме там 40 дни, нали? Аз още екипа не го познавам, разбираш? Сега, примерно, нали, винаги като те въведат, запознаваш се най-малкото, но прекарваш някакъв живот с тия хора, дни и след това вече можеш малко си по-разкрепост. А аз отивам и се оказа, че първата сцена, с която ще започнем, тая. Ти се къпеш тука, виж какво хубаво слънцето, идеално сме го нагласили, камерата всичко, давай, събличай се. И ти казвам, мен ми пресъхна всичко, т.е. изчезна всичко просто ти така. Направо на всичкото отгоре, събличам се, вече се подготвям за това, нали, се отказваш подготовка, нали, това не е темата. Подготвям се и в един момент гримьорката ми някой казва, режисьора, Светло вика, но тебе много ти е бял задника, бе. А то всъщност ние снимаме септември-октомври. И аз съм се пекал цяло лято, разбираш. И аз съм целият тука, а дупето луна. Фото луна. И той вика, не, абсурд. Този Елми живее на село, момчето. Абсурд. Няма такава работа. Значи не сме свършили с гримьорката подготовката. да покрие. И аз първи снимачен ден, представи си. Стоя с едно одеялце така прибран. Ни жив, ни умрял. А момичето, кой знае как и тя гримира. Ти представяш ли си? Цепка, 2 бузи и леко. И да спази нюанса се пак, да не стане пък да много бъде черно телесен. сега. Да не стане изведнъж черно. Просто така, все пак да се подготвят тези, които това ги чака, нали, искам да кажа, хора, които ще поемат този път, да знаят, че има такива случки. Момент. Ужасно. Като се сетя още направо. Това беше. Сега вашите голи разкази. Аз се сещам за едно, да, ама то какво? То сега стана случки от снимки. Сещам се за... В Каръция пак една сцена, дето трябваше с... Джинката. С джинката. Джинката. Джудо. Трябваше да легнем прегърнати голи на този изоставения басейн в Кюстендил. И аз нали съм се притеснявала при това, но то вече към средата на снимачния период някъде беше. И плюс това тази сцена беше, ние сме снимали цял ден, тази сцена беше последна. Май или една от последните. И вече сме толкова изморени, сме толкова изтощени. Изобщо не ми пука, че ще се събличам гол. Преди това наистина много се притеснявах. Ох, как сега не знам какво. Но изобщо не ми пукаше. И те оставили там извън всъщност този басейн. Това е някакъв много такъв кварталче, нали, на Кюстендил. И там къщички, кокошки, не знам какво. И те са там разпънати, караваните и това. И аз отивам да си събличам, да си сложа един халат и съм с някакви кроксове там на краката. И обаче има време, докато стигнеш ти до този басейн. И аз всъщност така в този си вид си давам сметка, ще ходя някъде по някаква улица, някакво куче ме лае. Тук една ограда има кокошки. Аз съм гола! С какво, да. То е зима. Отивам аз гола да лежа на басейн, някакъв празен. Да. И аз после се питам как се подготвяш. Аз Ивайло ще го питам между другото. Какви са тия? Глупости, не, наистина. Какво е това, човек? Да, някой път между Че другото... друг, това няма да го кажа вече. Динката, какво каза? Няма. Кизики, може. Айде, стига бе. Няма, беше много Интернет смешно, е това. защото точно докато вървях така, с всякакви неща, и тия кокошки никой няма ги забравя. Това беше така леко унизително, може. Все едно нещо ми се пресмива така на кокошки. Българските режисьори умират да снимат голи актьори. Що така? Необходима ли беше тази сцена? Да. Добре. Ти гледа ли си филма? Гледал съм. Не е ли необходимо? Ами в цялост не мога да се сетя коя е сцената. Извиняй, точно... Не. Сега как излезе това. Ще го гледам. Сега как излезе. Специално тази сцена ще гледам. И те са сигурно също. Митко, ти имаш ли такъв случай? Да, случвало се. Всичките сме такива, да. Бойчето кръстено би казал тегаво е. Тегаво е, наистина. Да, аз примерно спомням една сцена имаше на Радослав Спасов сега на Живи Комини. И то беше последния ми снимачен ден и не съм сигурен дали не беше... Ако не е бил последния за снимките, беше вече почти накрая. И аз тук ще репетирахме в Сломато за малък сезон. Цяла нощ репетирахме
сутринта ме взеха и отиваме в Ковачевица, снимахме. Аз бях изтръпнал вече, тотално не знам какво случи. Викам, идеален съм, сега пия едно кафе, пуша една цигара и се почва. Нали? Те там бяха наистина много деликатно, колко да е деликатно, нали? Но мисля, освен на режисьора и оператора така, като наредиха осветление всичко. И сега в един момент, мене ми беше по-неудобно от това, че на момичето срещу мен може би ще е неудобно, не толкова от факта, че трябва да се влека гол. И първите дубли беше малко такова тегаво, обаче после някакво стана приятно и аз даже ми стана тъпо, че стана приятно. Предател! И такова, че се отпуснах като че ли. И то точно тогава мисля, че един-два дубла още направихме и избряхме, но има някакъв такъв момент, като че ли се отпускаш и кажеш, не, това не е морално, бате, това не е сериозно, това не трябва. Но това е киното, всичко може. И така, ма беше, случва се, ама чак, и не знам, малко е конфузно, е такова по-скоро. И Иван каза и Телвис, нали, за кокошките, но като има хора около тебе, дори и да ги познаваш, пак е такова някакъв момент да се преодолееш себе си, като че ли, не знам. А те се събраха сега и си разказаха как се събличали. Това е много хубаво. Да, наистина, трябваше да била говоря. гола. И аз съм бил гол, пък и аз съм бил гол. Ма чакай, след това е част от подготовка на актьора върху... Ама ти разбра ли как не си се подготвил с тази разлика, дето после момичето трябва да... Давах си Ето, сметка. това е минус Обаче в... млад актьор, какво да го правиш? Трябваше да изпечеш максимум. Той искало лятото да ходи насам натам, не Ти знам. знаеш ли лятото, че ще снимаш това? Знаех. Аз Знаех, обаче за тая работа, аз понеже не ходя гол през лятото да се виждам, що за разлика имам. С нали? Аз си лимони, ходя- с лимони се сваля много оттен, между наистина. Да, ето, аз това не съм го знал. Лимонче Плюс така това си го в търкаш. движение някакви неща. Така ли? Да, съвсем сериозно. Аз съм го правил, между другото, защото ми се е налагало и става горе, ама трябва 4-5 дена поне. Да. То някакво химическо изгаряне става сигурно. Ама не, ти представи си сега. Ако нямаш рана е окей. Представяш си, аз само тук съм бял. Не. Всичко Там трябва не, да изтъркам там с не. лимони. Аз просто това ще стана на някаква зверска, да. Цитронада. Когато живота ти даде лимони, се изтърка и да си оправиш тема. След като научих за вас неща, които не исках да знам някой от тях, но за други ви благодаря. Идва и финала на нашето предаване. Имаме най-хубавите професии, грижете се за тях. No blink, нека камерата да работи винаги. Абонирайте се за канала на NoBlink в YouTube. Изгледайте всички епизоди, камбанката задължително, за да ви излизаме най-напред, като си излезете от вас и ние да сме. И гледайте български филми.